Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем на Doors. Ако видеото ви харесва, може да оставите по един лайк, да се абонирате и приятно гледане. Ами, I'm waiting, чек се. А, да, ето сте тебе, черното нещо. Ей, тука. Не, чакай. Влизам, не! Изпревариха. Излизай. А, не, чакай, аз влизам. Не, чакай. Чакай, не се получи, дай друга, дай. Ей, тук отсреща. Влизаме, да. Айде. Този път се получи от първия път. Маля, аз съм много скъп. Си умряла 27 пъти, аз само 15, значи представи си колко малко съм играл тази игра. Значи, принципно 15 пъти трябва да съм играл играта, защото съм умрял 15 пъти, защото нито един път не съм я бил. Това имам 300 пари, какво мога си взема? Купувам си локпик. А май трябваше да си купя фенер. Да. Можем да напуснем великото място. Аз обирам стотинките, ти взимаш ключа. Оговорихме се. Да си знаеш. Много си нагъл. А казват, че черните са били нагъл. Изпусна запалката, залягай. Това запалка бе, си бях купил запалка, бе. Залягай. Еми, нищо, аз пък си намерих. Не трябваше да я купувам. Аз можех да си купя фенерче, ама... Опа. Нагоре май не се ходи, само това ще кажа. Пета врата. Шеста врата. Овадея. Ого, голямото лутване започва сега. Фарменето на стотинкс. Why is it so dark? I found the key. Аха, лампите се светнаха малко по-късно. Добре, тук няма нищо друго. Кажи като си лутнала там нещата, всичкото и да ти отварям вратата. Окей. Опа, опазих ти стотинката от шкафа. Айде залеме. Ами ти тук си ги лутнала нещата. Намерих си такова. Цяла кутия с злато. Намерих си шкафче с кючета. Да. Намери ли ключа? Да бе, да. Той през цялото време беше в мен. Ама, айде да извадиш ключа, какво ще кажеш? Коя врата сме? Седма. Чай, искам да проверя теорията ми, дали това ще се размаже, ела тука. Нищо няма. Не се размаза. I'm waiting over there. You black master. I'm opening the door. You're coming? Охо. Окей. Десета стая сме, това съм сигурен, ама насам нищо не виждам. Добре. Сега стана работата. Кое черно. The most darkest place in the world. Пъска! Фана го. Кое? Направи ми пст. Ама, намери ли ключа? Нищо не намери. Освен стотинки. Останахме си тук. Намерих го. Не, влезнах под леглото, защото взех ключа. Защото понеже ключа беше върху леглото и малко беше невъзможно, ама да. Няма да се използвам фенера, аз виждам добре какво се случва. Виждам добре какво се случва и се бутам във всеки един втори предмет.
Така, как се казва тази картина? Happy Accident. Happy Accident. Брат, една картина просто се казва щастливия инцидент. Наистина това е възможно най-нежеланата от мен картина. При толкова много гардероби бих казал, че ония ще дойде. Сам това мога да ти кажа. Тук що свети толкова, бе? Ох, Имам чувство, че ония сега ще дойде. да, ще дойде. Мигна ли? Не го чух. Още една запалка. Не. Която е Не е взех мигал. през това. Ами, ако ме охапе. Не ме охапа, обаче има гардероб. Оле! Айде! Чакам да го чуя. И аз. Чувам го. Оле, мале. Влизам. Той мисля, че тук нямаше да ме хване, защото бях в края, ама не ми се рискуваше. И поне ни отвори вратата. Стотинки, още стотинки. Кинки. Искам да видя. От тук някой стропа, ама не съм сигурен дали беше от гардероба. Ес, не беше от гардероба. Как обрами всичките пари? После ми вика, че черните не били нагли. Ти мазна гадина. Ви черните сте такива просеци, че не може да бъде. Сега ще обвинят в мазен расизъм тук, ама какво се прави? Тъжната истина, още една запалка. Откъде трябва да минем, бе? А, Ти къде си, бе? о, тук съм. Майко, как си още там, бе? Come on, you are ready or no? The time is tick-tacking. The time is tick-tacking. Лампите не мигат, нали? Съм малко сляп. Не. Опа, шкафче, няма нищо. Що мина, къде пак ще мина пак? Абе, случва ми се 3 пъти подред, тъй че не дей много да знаеш. А, Ляво или добре. дясно? Замазано е, нали? 15. Гледай 16-та. 16-та, ей. Да, бе, аз казах, че она сегашната не беше, нали, тази пък. Трафа съм. Ай, отивай там да взимаш ключа, пък аз тук ще... Ой, тук е голяма Пуска! шапка. Маха се! Аз се- Чакай! Трябва ми запалка! Още да пак. Добре, на мен не ми трябва, взимайте. Имаш ли запалка? Вземи я. Моята е пълна. Имам, бе. Добре, аз Аз ще... моята па си е пълна. Аз моята трябва да е пълна. Ами, насам сме, Ели? само да ти кажа. Аз знам къде на къде сме, ключа ли обаче... търсиш? Сега мога да ти кажа къде е ключа. Намерих го. Аз съм един ключонамерач. Как се казва тая картина? Painting is titled House. Аре, две. Отключвам. Аз ключ. Ам, Тук е тъмно и не мога да ти кажа дали е мигнал, защото на мен още ми е тъмно. Ако на теб ти е светло, мен лампите ми не Светло. зареждат. Коя врата бяхме? Мале... Ами... Сега бил... Чай сега, она трябваше да е Мале. 16-та, 17-та, значи сега сме 18-та. Математиката ми май бачка. Пробай 18-та врата. Поне би трябвало да е тази. Аз залагам на 18-та, чай си иска се запал. Езве, математиката ми никога не е грешна. Мигат ли лампите? 19-та! Спряхте на време. Как би ще да влезнеш в 20-та врата и... Добре, тук вече не ще дойде. Аз съм с този шкаф. Намери си шкаф. Оле, мале, къв си нагъл. Влизам. Мислех, че взех ключа, ама... Не. Аз виждам добре и без запалка, ама в принцип няма да откажа. Пуска! Пак ли? Тоспа даже не ми псътна, брат. Просто застана зад мен. Изпусна килчета с злато, сам това мога ти кажа.
27. Тук дали ще мига? Мига. Уф. Скоро ще трябва да бегам. Оле, мале. Уху. О, боже. Май идва. Идва. Да. Влизам. Много го изчаках, май, ама нищо. Няма никой. Стотинки. Скоро ще трябва да бягаме обаче. Що? Не знам дали се сечкаш. Не, противното ми нещо. Любимото ми да е. Дето... това нещо е по-трудно от 50-та врата, от сега ти какво казвам. Значи... Това унява с очите, като се появи, е много по-трудно от 50-та врата. Просто... И понеже аз съм професионално сакат... Нали разбираш сега? За какво ти говоря? Не дей бърза много, защото съм назад. Ако той дойде, ще ме изнасили. 300 врата. Учи са. Нали? Учи са. Или... Знам бе. Аз питам бе. Тук. Нямаше нещо друго. Ами едно дори ме. Да, любимите ми очички. Не, черен! Стотинка, последната ми стотинка. Чакай, не, ако има нещо е за мен. Стотинка. И обра всичко в мангуст. Готов съм, тренирах цял живот за този момент. Не съм играл играта от години. Дай! Ай да станеш. Клякай. Така, минаваме. Насам. Клякам. Отзад. Добре, минавам го. Там да не се опарим. Yes, минах го. Чао. Живота е лесен от сега напът. Чувствам се велик. Минах го от първия път. Така. Ти какво ще кажеш за моите професионални умения на това ниво? Свещ! Не, аз съм попа. Никой не ми бара свеща. Ще окъдя това прокълното място. Само ми трябва един кръст. Играта е моя. Да, връщам се един момент. Къде си ключе? Да, намерихте. Кой си е скрил ключа зад футиойла? Как се казва тази картина? Петрол. То малко ми аз на бензиностанция, ако трябва да съм честен. Наближаваме 50-та врата, нямам търпение. Да, наистина нямах търпение това пак да се появи. Идва! Оцеля ли? Оцеля. Добре, защото мокне зато и. Свеща ми, моля се, урди ме. 44-та, отиваме на 45-та. Още малко ни остана, за да победя най-великия бос в историята. Който го има и на последното ниво. Свещ, моля се, запали се. Свеща ми изгасва, когато се движа. Що за свещ е това? Дай ми запалката. Някой чука много зверски. Някой блъска направо, иска да излезе от шкафа, ама няма да му отворя. Пуска! Не го гледай! Добре, че реагирах на време. Ще да се набия демидж. Още малко ни остана да... Yes! Чакай, че лагна. Чакай. Стотинките, всичко е за мен. Няма никой! Защо? Какво е това? Защо всичко е празно? Чай да вратна поне глобуса. Защо скачам? Маняк да пумпра. Ами, не знам принципно, но да. Are you ready?
to deal with this boss. Come on, you ugly, blind MF. Значи виж, единството, което искам от теб е да бягаш от него. И ако видиш книга, просто я вземи. Това е. Нищо друго не искам от теб. Това е. Аз се оправям с него. Аз съм най-големия му враг на този бос, разбираш ли? И ако знаеш къде е, само и като питам къде да ми казваш, това е единството, което искам. Не, много знам, че ще се справиш. Не знам, защо не намирам една книга, това не е добре. То с нещо се е гаврил с мен. Стотинки. На тебе излезе. Не мога да се движа! Какво стана? Копчето ми за назад ни бачка. Намерих тук две книги, една до друга. Така... Хикс, така... Така... Бегай. Тук си изтървала две книги. Аз съм се тренирал да ги виждам тези книги, разбираш ли? Няма... Виждам ги от километри направо. Колко трябва да са книгите всъщност? Че... То горе със сигурност ще има поне още толкова. Тук някоя стотинка няма ли? Охо. Аз точно това искам. Тук това за спринта го няма. Не. Това е да реши на къде ще кой е последно. Бабула за тебе. Аз тук ще го джолквам на масата. Да ми кажеш само кога ще ходи нагоре това. Добре, то и ти се качваш нагоре, така че това не е от полза особено. Тук мисля, че чувам книга. Той идва, той е зад нас. Добре, казвам ти пак да се върнем в ъгъл, защото той се връща. Изорот, махай се. Знам, че ми е жил. Скри листа, той го вижда. Глътнах си чарлото, брат. Направо. Отивам за листа само да видя каква е първата, или тя знаеш. Не бе, аз имам листа, чакай. Ай, казвай числата. Кажи числата и аз ще ги запомня и ще ги напиша. Това ми трябва. Ай, че то се връща. Тук сме сейф. Чакай, аз ги виждам. Чакай бе! Стой така, трябва да го видя. Той ако дойде тук ще не изнасили само филмотика. Добре, извади листа да видя. 2, 8, как? 2, 8, 2, 4, 6. Добре, изи, правим го. Идеално сега нашия шанс. 2, 8, 2, 4, 6. Да ти е гадно, малка, не знам кога съм спрял да записвам, ама да. Къде е кръста? Дай ми кръста! Нямам злато! Нямам пари! Имаш ли пари? Купи кръст! Моля се, купи кръст! Аз купувам ключ. Помня си една запалка да си я заведе. Ай ще му... не мога да му оставим даже и типчета. Супер, имаме кръст, значи можем Монио да му кажем hello, motherfucker, давай. Не гледай! Много рязко се спамва тоя, бе. Чай да се обера аз. Къде е вратата? Да, намерих. Не! Има ли? Защо има двама един след друг? Почти умрях. Стига бе, откъде изкочи това паяк от шкафа? Искат да ме убият вече. То с още ли е тук? Да, още е тук. Много. Има ли лепенка? Къде? На много малко съм, само това мога ти кажа. Къде е лепенката? Много гадно тъчвам, само това мога ти кажа.
Ева. Лепенка. О, да, това добре влезе, да. Така, нямах пари за кръст, тям се депресирам. С ключ ли е вратата или? Какъв е шанса между другото точно? Лепенка? Две врати една след друга и да ми го даде тоя. То даже едното не го считам много за врата, да. Ага, ключа трябва да е някъде тук, да. Намерих ключа. Много искам да пикна да го видя как изглежда. Къде? Ага. Е така с ъгъла на екрана си. Да, доста е красив сам това, мога ти кажа. Ами, напускаме. Ключа, моля. Така, лепенка, моля ти се, има лепенка, нямаш лепенка. Мерси, чао. Не ми се осветява нищо. Пак ли бе? Аз ти казвам, това нещо не е нарочил много яко и намрази. Коя врата сме? Не, защо не видях коя врата сме? Той има само една врата. Май. Добре, не е само една врата. Заболя ли то? Защото аз не влезнах. Не бе. Не ме заболя изобщо, нищо не. Аз само ще мина е така елегантно. Чуваш ли ма? Да бе, перфектно даже. Добре. Айде, че отварям 60-та врата. Значи всеки път, като влизам във врата и почвам да гледам надолу. Тук ще трябва да търсим май дръжка. Да. Като по чудо. Пуска! Къде е това тясно? Къде ми психа? Брат! Това ме уби през шахтата! Мъртъв ли си? Не, ама това ми прави пст. И аз се оглеждам, ма съм в шахта и не го виждам. Да, бе, на мен 2 пъти ми излезе. Еми те в тъмнината, когато е тъмно и излизат по-често. Добре, какъв е шанс сега да мога да се взема запалката? Мерси. Оглеждам се пак за всеки случай, защото съм на много малко. Разбираш ли, аз го гледам в очите и му казвам... През шахтата го погледнах, брат, сигурен съм. И му казвам, не ме гледай. И той ме охапа. Намерих лепенка, която май взех, да. Намери ли дръжката, защото... Аз да. Не. Аз чакам тебе. Ти чакаш аз да свърша мръсната работа. Гадната чернилка. Затова никой не вярвайте на черни хора. Пари. Тук някой си е хапнал стената, сам това мултика. Бил е гладен, може би е Тоню. Даже се е закал тук. Трябва да намерим ключ. Доста интересно. Да, нямам и запалка вече. Намерих ключа. Защо слагате ключа до леглото? Натискам да взема ключа и влизам под леглото. И представи си, под леглото има някой, дето да чака сам да влезнеш. Къде е вратата? Помощ? Нищо не виждам. Къде съм? Тук нищо не мига, нали? Моля се. Май мигна. Да, мига, аз тук ще си остана обаче. Идва. Влизам. Ако е зеления, ще е доста интересно, между другото. Вземи лепенката ли е? Безсрамница. Защо свети? Съдка! Макса! Червей!
Добре, моля ли да отворя долното шкафче, мерси. Намерих ключа. Пак влезнах под леглото, ей! Това да не ти е грани, брат. Влизаш под леглото, глед. Пак ли този, бе? Идвай да отключваш. Аз ти казвам, идвай да отключваш, че... Значи, като ти казвам, идва иначе не трябва да ходиш натам. Пак ли ти? Насам. Залагам на тази врата. Пак! Мах се! Залагам на тази врата. Аз ти казвам, че моите залози... Да, то пак идва. Влизам в стая, няма се занимавам. Ето тук ще го гледаме. Колко е красив. Ако дойде. Фенерче! Дай ми да го взема! Тото и фенерче ще се изкашля. Намерих ключа. Имаш ли батерии? То няма как да имаш, защото за да имаш ще трябва фенер. Ама все пак да питам. Вай колко много компютри. 9 to 5. Това е най-яката картина на някога, брат. Кръстена от 9 до 5. Работно време. Идвай да отключваме. Идвай да отключвам. Та отивам да си подобря здравето. Най-важното. Така, хилвам се. Вземам всичките богатства тук на света. Мерси. Пак заповядай. Капитан Джак. Добре, да ти кажа само, че има очи. Не, че нещо ама. Пак влезнах по това мизерно легло. Значи. Кога успя да ги отвориш всички шкафчета, бе? Паяк! Ти гад малка. Съм отворила всичко. Аз придавам здравето. Да, и аз, защото мога хапа един паяк полупразен. Чакай. Пак ще дойда. Нищо не съм взела. Да. А моето е точно фермата не е Фенера как работи? Да, фенера ми, ако реши да се пусне. Да. Тук става доста интересно. Дай ми последните стотинки. Ех, ти ги взе, гад малка. Батерия, това ми трябва. Ти взе моя фенер. Ми трябваше да ти оставя на тебе. Жалко. Хайде пак с този черния, който излиза от паркета. Ляво. Да, бях близо. Отзад. Дясно. Ляво. Ляво. Това е. Имаше злато, може да се пробвам да го взема. Не съм толкова нагъл. Нищо, той е назад. И ти не оцеля, нали? Ти не оцеля, брат, и първото нещо, което като се обърна беше как рови шкаф. Какво да ти кажа? Emotional man. Емоционален човек. Дай бе, отключвай вратата. Ти богино на парите. Сещам, че тук нищо не е наред. Прекалено е скрипуцащо. Да, не, тук може и да е зеления, между другото. Не е зеления. Къде е шкафа, бе? То с моя носа забави съм, това ще кажа. Този пак идва. Този е мой шкаф, съжалявам. Намери си шкаф. Има ли шкафове? Не. Той тос няма да дойде. Това го знам! Това тос като тръгне, да ти идва напред, бягаш назад. Назад. На другата страна. На другата страна. На другата страна. На другата страна.
Не знам, завъртяха се. На другата страна. На другата страна. Добре, че гледах видеото на Харламби. Доста е добър. Нищо не виждам. На другата страна. На другата страна. На другата страна. Това ще продължи вечно. На другата страна. На другата страна. На другата страна. Пак на другата страна. Пак на другата страна. Пак на другата. Пак на другата. Колко време шутим това, бе? Не знам, пак на другата. Пак на другата. Минал го. Пак. Че го мина. Че го мина, аз нищо не прави. Чек, какво? Как така? Аз нищо не направих, просто стоях в едно ъгъл, че скрих съвсед ма беше страх. И просто чаках ти да го минеш. Как ти мазен кърляш? Не на мен. Отварям врата. Надолу! Наврях се в него малко. Ами на 90-та врата сме, което е сравнително добре. В смисъл, не знам как да ти го кажа, ама тук някъде умрях предния път, защото Двамата умрят. няма светлини и ако този дойде, дето търчи, а да ти имаш кръст все още, така че да. Тук гледай да си пестиш фенера доста и не настъпвай тя дупки по земята, защото наистина бият демидж. Ако този дойде, вади кръста. Надолу! И не настъпвай дупки. Шкаф! Ти си глад. Извади ли кръста? Извадих го, брат, извадих го! И умре. Умря ли? Да, умрех. Това беше ужасно. Никога няма да стигна до стотната врата, тя така.